Последно предупреждение правя към уличната инициатива. Спрете да ме атакувате, ще си отмъста жестоко. Разбрахте ли ми? Аз съм българин, не съм руснак, не говорете глупости, не искайте да ми открадете GSM-а, нито раницата. Ще си отмъста зверски, ще има убийства. Няма да ви се дам, мене не ми пука, ще открие който ми го е направил това, защото Бог ще ми каже, ще го убия, неговите деца и самия него. До всички поколения ще бъдете избити, ще се моля да изригнат Балкани, да има земетресение, ще ви пораза, унищожа. Мрази ви, гадни шибани терористи, дяволчета, повечето са испански, говорящи и една шепа кретенчица от България. Вие къл, имате ли бе? Да живее България бе. Бог Тангра да ми накаже бе, ще се моля и на Бог Тангра бе. Какъв Христос? Заради Христос страдаме. Какво покръстване? Ще виж какво се случи след малко. Майка ви ще иба направо. Проклинам ви фара да горите. Амин. Ей, това е да го духате. И да живее Бог Танга. Аз, майка ви ще иба на вас, гадни шибани терористчета. Ще видите Испания, ще видите Мадрид, ще видите страхотни експлозии, ще видите ракети, ще видите Доналд Трамп как ще въпрасне. Разбрахте ли ба?